Регионалната екоинспекция обяви призорите в тази годишното издание на фотоконкурса Природата през моя обектив. Имената на отличените бяха публикувани на сайта на Риосеве. Първото място в конкурса е за Надежда Митева от природа математическата гимназия в Димитровград Иван Вазов. Тя е победила със своята снимка за заглавена жажда за живот. На нея са заснети славечета в гнездо. Снимката е направена в село Брод. Сутрешни лъчи в Боровата гора край на Анеля Гинева от Хасковската гимназия по дървообработване и строителство цар Ивана Сен, втория, награда. Третото място е за снимката на Катерина Захариева. Възпитаничката на Димитровградската природа математическа гимназия е заснела Змиок Гущер в горите край сврънградското село Мезек и е озаглавила своят труд Аз съм защитен. Наградата на публиката с 429 гласа и за Петя Ламбрева от Димитровградското основно училище Леко Константинов и фотографията след обеден ден в парк Пеню Пенев. Учрителни награди получават Кадер Хасан от обедене ученически общежитие в Хасково за фотографията от птичи поглед, и Денис сали от средно училище Христоботе в Джебел за снимката Зимна приказка. Официалното награждаване ще е на 22 април, денят на земята.